Как се вкарва този съндък? Само специалистите. Ама го струшиха. Levántalo and move it to the right. You save the door. Cabrons, ¿no puedes? No. ¿Por qué este es tóxico hoy? Гледайте сега какви калпаци са. Как можеш да си оставиш камиона и да изчезнеш? Просто е така го оставя тук, заебава го в средата на пред всички камиони. Аз не мога си тура на паркинг и камиона вече. Е, аре бе, мръдни бе, къв си ти бе. Този тук мексиканец е следващия, аз така си мисля. Много така лош атитюд има и се прави на велик, обаче как ще му набия канчето. Той е новобранец нека. Отиде да мести камиона и много обичам да ми подскачате. Ама ще види тук между ремаркетата, където няма камери. Е, бах ти нагите копалета. Сега този съндък, как съм го паркирал перфектно на бъмпарите. До милиметър. It's too heavy. Ето веднага моите хора ми донасят такова седалка. Нещо няма кой да донесе големия форклифт. И накрая Джовани, моя човек, дойде да го изкара с големия мотокар. Муевете атрас, мой. Понерло ай! Бая сериозен съндък е. Даже и той, големия мотокар се вдига на предна гума. Пара. Каяте. Descargamos otra carga. La rostro creo da 2, 5, 9, 11 paletes de descargar. Otro paletes estandos para manejar la Wisconsin. Esta maneja ahí. Е, този съндък направо, не знам, има някаква машина горе за тия Mercury Marine вероятно, защото отива в Fond du Lac. Е, само обяснявам 100 часа как да си направи место. Той ги струпа отпред и сега ще докара големия мотокар, защото това няма дигане. И трябва да го оттура обратно, защото сега като дойде някой друг и ще изкриви трейлера и няма в карване. Ще го изпотрошат пак. Сега що да правиш? Лошо е да си най-добрия. Защото само от теб те карат да бачкаш. Нали знаете, кояко била фанат, тя оре. Сега целият товар, той го слагаме отпред. Големия съндък и след това и другите неща отиват за Уисконсин, тия 4 палета. Всичко друго е свалено, разпределено, описано къде седи и така нататък. Всяко нещо си има, ето тук буквички, локейшени. Виждате ли тези букви отсреща? Или тези цифри 110, 111. Там отиваш, слагаш 5 палета и после пишеш на еди коя си локация, еди какво си. И освен това, като се върнеш, те питат на коя врата си. И трябва да знаеш на коя врата си. След това, ако има някаква дискрепанция, е отсреща, вижте камерите. Има камери тук насекъде. И гледат какво се вади от камиона и какво се слага. Еги, отсреща също. Така че
Нема мързане. И въпреки всичко, вчера ми откраднаха един кашон. Райдер. Джовани Фалконе. Това момче е много пекър. Муевете, муевете! Аделанте, аделанте, аделанте! Е, не сте да завиваме! Кая, парате! Муеве, муеве, муеве! Sinistra! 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 Para, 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 Giovanni! Giovanni, venga ahí, güey! Vieni ahí! Mira! Ponerlo otra vez, otra vez. Ето тук е лифтинг сайт. Трябва от тази страна да го отторят, защото там как ще го вадат вече? Те да му мислят. Ние важно да го откараме. Ама аз имам протокол, че е отворен и е счупен, така че. Para allá este pesado. Más. Adelante. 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 Levántalo, levántalo. No, no se puede. Ok, más, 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 más. Más, levántalo. Ok. Adelante. Adelante, más, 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 más. No. Stop. Ah, it's okay. A manejar. Okay. Ponerlo más. Giovanni, tu empeche, man. Аз не знам колко ме разбира с моя испански, ама там основните команди ги знам. Мас, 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 еста е де... 14 пиедра, злой. Necesita de marcar, ponerle otro cuatro en todos también. Това е голямо чудовище. Добро утро на 25-ак 2023 година. Тази сутрин малко трябваше да почваме. Трябва да почваме в 5, а сега е 5 без 25. Този часовник е 5 минути 6 напред. И сега читкаме с 80 мили, 125 и 130 км в час. С нощи какво каране беше, обаче трябваше с нощи много да внимавам, защото беше мокро и се състезавах с едни малуци. Направо ги разбих тук. Вече са жив, умрел, трябва да почна, защото трябва да караме един риферски товар долу, горе на север. Pleasant Prairie. Вече другите не карат, ама... Не са, аз като видя некои пускам, ама то седи тук малък 75 мили от час и запушва пътя. Той мисли, че той е единствения шофьор на в Чикаго. Тук е 60-20 мили отгоре са това... Скъсат панталонките, ако те ги парат върговете.
по-добре оформено, че са най-по-най. Ай тук долу на отбивката често седат враговете. След моста, там има едно Crash Investigation Site. Место, където се изследват катастрофите. Да не седат тук по магистралата, но е тук в дясно ги дърпате, е там. И почват да правят протоколи, кой крив, кой прав. Така. Друг опасен момент е тук след разделението на завоя. Там има една отбивчица лека и те там обичат да се крият. Враги народа. Враги народа. Ще стигна в 5-бе. Като си създадеш име на релайабъл, на човек, на който могат да разчитат, обаче те са необходими поне 7 до 12 години. А херингата се, с нощ се е бава и вика: а, кучето, кучето, вика си ти. Викам, що е? Еми, вика, те те питат. Ще скочиш и, а ти питаш колко да скочиш. Демек, бил съм на тегач, пише ми гадни писма. И аз му викам, добре, аз ще наредим тебе, вика. Уй, не мога да вземе завоя, бе. И какво правят тук, бе? Пак ремонт на пътя, шолдера, бегите най-наляво. Розмунската полиция и те са едни немилостиви, неприкосновени. Абе, поснах се отгоре за 7 минути. За кого кажа? Седуаров. Седуаров! Я ми кажи ти, с нощи го гледах пак Седуаров. Я разкажи ти, къде има гоблини? Къде има куче касичка? Зайчи касичка, зарчи касичка. А, обрах да се смея. А, този тук, това е Toyota Rava, дед казваше една моя приятелка. А, обаче аз съм много бърз. Ни Rava, ни Rava. Ще хапна хурката някой ден. Няма страшно, имам 15 минути. От тук с пукани гуми мога стигна до компанията. А е тук те щавят лекичко така, взимат ти некой лев и така. Аре бе, Седуаров, дай с този голем съндък. Бе, той не знае, че ние сме от една държава, дето много обичаме да се състезаваме. Много бързаме. Тук няма такова. Горе си минах на червено на Арлингтън Хайтс Роуд и на изхода от сетката. Ето тук има ефтина нафта. 4,49. А сега намерих нафта на 4,449. Човек трябва да пази финансовите си инструменти и демек да не арчи много пари. Ирвин Парк Роуд, бръсна газ, ще му излезна от буталата, обаче той е трениран. Също като собственик, трениран мазохист, студено, топло, няма грешки, пали и тръгва. С малки прекъсвания и пушене, ама са на 30 години е това кола, да. 30, точно да, даже 29 може би. Си е 30, ние джиткаме с 44. Тук е пожарната в ляво, Сити Хола. И след това завиваме на Уесли Терас. Тук е възможно най-краткият път. Така бих мушнал два Макдоналдса за отскок, обаче не дават. Няма ви, и в склада няма. Абе, Седуаров, къде е, вика, този цех за гоблени?
Еми, Долни Богров, явайки си, Седларов, ти какво правиш? Еми, правя такива дреболийки, штампички, това, това. А, не, снощи голям смех падна. Има филми, които колкото и пъти да ги гледам, все едно ги гледам за първи път и с такова удоволствие, не може да представите. Е, ще му изкарам буталата, бе. Е, няма грешка, бе, голяма работа е, Седларов. Значи 15 минути преди да... Точно 15 минути и е още като 200 метра и съм на компанията. Сега бързо хвърляме чантите, турбите, водите. Най-важното, че си взех вазелина и си напълних тази сутрин ушите с вазелин. И сега съм като... Ето, само аз и никой друг. И вероятно Стефко Петрович от Сърбия. Да, има тук ли е нашия бял лебед, бялата мечка. Тъй като страдам не от биполярно, а от многополярно разстройство, днеска кучето ще го наричаме Джо Босио. Утре ще го наричаме Хиро, други ден ще го наричаме Калоян, Лачезар и така. Всеки ден ще му бъде различно и на него и на нас. Сега донесе цигари, кафе съм взел и бързам, защото 6:15 трябва съм на 60 км от тук. 5:15 излитам, 39-40 мили догоре. Яко каране трябва да е, защото апойнтмента е 6:15 и това е нов такъв склад. Там се минава покрай един мол, копали са нови, сега гледах картите. И тук почна да има тихо, се сипе първия сняг. То вече не знам кой сняг е, ама нещо не се сипе. Сега River Road, Irving Park Road 294 и право на север. То път вече го знаете, днеска кучето се казва днеска Джо Босио. Да видим как ще ме нервира, защото днеска петък. Сега ще ме разтягат като ластик за гащи. Помните ли едно време имаше едни черни такива, черни гащи с бели кантове и с бела фанелка или потник и ни караха по физическо да ги слагаме. Бог да го прости, другаря Копчев. Се ни пиеше и той с една пръчка. Носеше я със себе си и непрекъснато удреше с дясната ръка, удреше дланта си на лявата. Големи шпиц команди бехме, де. Е, учителите всичките, те заминаха, милите, не знам. Основната ми учителка, дано е още жива. Гергана Санданска. Тя ми беше от основното училище. Много блага жена, много хем красива. Тя просто ни изгради чувството за това да сме момчета, как се казва, и момичета, да има рязко така отделяне на половете. А сега с тия джендърски истории опасна работа. Хайде да не говорим, защото тия тук, нали, знаете, че имат навсякъде рестрикции. О, нямаме стрелка. Аре, карай, бе, акюра ли си? Хонда. Е, окей. Почти познах. Шилер парк. На 10-та минута бех на Демстър. Сега е на 27-та минута, 28-та съм на Уилоу. Която на запад продължава като Палатайн. 60-ката, 11 минути, гърми 20 минути. Е, няма страшно, ще стигнем. 5:20, 5:50, 6:15 апойнтмент. Уейн вече е там. Той започва в 4 часа сутринта. Уейн, мистер Мустак. Днеска Джо Босио тук даде цигари, кафе,
въобще пълна програма. Минути и съм на Lakewood Road. Почти да е. Тук максимално вляво се изнасяме, защото 294 свършва и от изток пристига 94-ката. Току-що получих меседж от Херингът и се майтапи и казва: направи ли пресно кафе? Аз му пиша: да, от моите резерви изкарах от войнишкото шкафче една торба кафе и направих специално за тебе. Ама темото каристите рано-рано тя сигурно ще остане и за него. Рано-рано се свършва кафето. Бле, 17 минути до Lakewood Road. Значи Туи, Демстър, Уилоу, Lakewood Road. Тук максимално вляво, вляво, Седуаро, бягайте вляво. Защото тия десните линии внезапно за 500 метра и свършват. Точно минавам от тук на Дирфилд, изхода на Дирфилд, 94-ката. Следващия Half Day Road, 2 мили. Минути до малко след Rose Grants Road. На Кантара ще съм на 34-та минута, може би. 31 минути до тук. Да спънкат, да спинкат враговете. Клозете, бе, клозет. Викам closed. Той вика: не, бе, клозете, бе. Така, сега тук се приготвиме да излезем на 165. Ето и тук табелите на Old Dominion. Всички спът на Кантара. По-рано не можеше да се спи там, да се паркира, сега вече е шут. Народа трябва да спи някъде с тия локбуци, електронни. Аз слизам на Lakeview Parkway, 165-цата. 33 минути до границата, 32. Така, я да видим тук сега дали... Ето на Уисконсин дървената емблема. Свети ми, свети в далечината. Само че нещо не мога да фокусираме. Ето тук да излеземе набързо. 122 улица. Lakewood Parkway.
отива в ляво. Едно време тук с хаябусата идвах, правих снимки, отдолу карам. Е, тук имам снимки на Welcome to Wisconsin. Ето в дясно сега се движа на юг по Frontage Road, 120-та улица. Имам много неприятното чувство, че са ми дали грешен адрес тук. Аз въобще не виждам тук никакъв склад, обаче... Така пише. 90-94. И сега, какво правим? Следваме указанията на таблета. Да не се озова на кантара, че ще има пак интересни менуети и... Не, тук въобще тъмна Индия. Това е много интересно в петък сутрин да ходиш да правиш такива деливарите, където има складове, има дано да видя тук мустака Уейн, стария кълбой. Я да видим тук приличат, те са те от пътя от това от 94-ката не се виждат, бе. На някакъв затвор ми прилича. А, ето го бе! Еми е го, уей, аз го настигнах, бе! А той е тръгнал милия в 4:30. By way. Бре! Тук как ще такова, бе? Как ще влизаме тук на тези бариери? Our drivers must check with the security. Я бе, секюрити, къде сте вие? Good morning, I have a delivery for you guys. Okay, thank you. Но то нищо не му разбрах, ама както и да е. Дорел, turn left, turn right. Сега ще питаме Уейн. Ама този дето е с този камион, Уейн кара мак. А този не ми прилича да кара мак. Уейн, който трябваше да е първи, той дойде последен. Е, ние с Стефко вече сме се паркирали, ще падна. Уейн е стария кълбой, така душа е той. Тук аз никога не съм идвал. Уейн е много лесно възпламенин. Сега са го възпламеним, защото са го фанали нервите. Дойде последен. И сега тук прави едни маневри и че удари кабината. Направо падам с него. Не бързаме за никъде, плащат на час, ако направим. Той е отишъл на южния вход. Така е, като не гледат. А той е бил тук и Стефко, и той е бил тук. Аз никога не съм бил. Не, че съм най-умен, ама... Уейн много, много лесно пали подметките, ле, Уейн. 100 маневри, и то със скорост. Важното, че за 6:15 сме тук. Е, отдолу се намира кантара. Отворен е вече, има жертви. Чакат там. А сега тук много табели. Трябва да четеме, защото
да не се объркаме. На Норд, на Уест, на Саут и на Ист. Значи 41, ние отиваме на Ист по 90-94. Те обаче тук не спират. Трябва много да се внимава. Значи обикаляме Кантара, ще излеземе чак долу под Русел Роуд. И може да вземеме кафе на Лапс, те имат такава машина. Но... я да видим сега, ще хода по даунтаун, ще хода в Гарет. Пуканки, пуканки да ядеме. Днеска ще има... като жартиер ще ме разтягат. Да се качиш така полечка и... 7:10 бех направил деливарито вече горе в Pleasant Prairie, Уисконсин. Сега се връщам обратно и Джо Босчо ми е пуснал нареждане да отивам в Даунтаун Гарет. Ще ядеме пуканки, ако имаме късмет. Само че трябва да се върна да си остава то хладилното ремарке рифера и да взема драйвен обикновено ремарке. Значи 3 часа без 10 минути вече навъртяхме. И се намирам малко преди Lake Road, където 94 се отклонява наляво, а 294 започва рязко на юг. Ето една миля, Уилл Роуд 5 мили. Той е още е жив, този камион бе. Дясно, това е Фред Вайнер Сенчери. Вече не ги произвеждат. За първи път в Америка една такъв се качих с 13 скорост. С Детройт дизел двигател. Е, давай са. Ауди, бягай от тук. И таксито, и ти. Дай ми гач, бе. Дай ми гач. А, мали гач е ти позволява. Ето са такива хмаци са. Ето къде бягаме в дясно. Диана О'Хара Airport 294. Сега всичко се е запътило, сутринта нямаше толкова трафик в 5 часа и половина. Ама сега всички искат да ходят да работят в София. Всеки се е запътил към Чикаго. До вечера ще бъде точно обратно. Или след обед, да речем. Тук е леко 10 мигачи. Бягаме от дясно, плътно от дясно. Каквито буреносни облаци са надвиснали, казват, че ще вали снег тоя уикенд, да видим. Нещо Любка Купчева не познава последно време. Любо Карлос, със звездата от Мерцедеса благославя всичките мати от качелите. Ерсеньор Карлос, донде сте качетон, ой? Blessing everybody with a Mercedes Star. Той е малко по-дебел от мен, но е много добър. Всички добри хора са дебели. Дайте им ядър и ги оставете да спят.
Safety first. О, Карл сменява кружки, бре. No way! So dirty. Яко, яко бързо състезания с мотокари. Я Евгените, Евгени, я ни гените и ни гени. Я гъвно и тъй гъвно. Я ти бе вчера, не, я ти бе сказал давно. Ето това е, беше близнака на моя бившия камион. И сега на то, кой му е дал книжка, ама въобще не знам. Гледайте как е закачил. Въобще е... На това му се вика контрактор. Апто! Чобосио много ме газира и много ме нервира днес. От една страна Майкъл ми вика, направи ли деливарито, къде си? Аз съм тук в двора. Вика му, в Уисконсин съм, аз нарочно го дразна. Ама как още не си дошъл? Викам, погледни и викам на системата, къде съм бе? Е, вика, I see you in the yard. Къде са, вика, документи? Викам, нема ги донеса. И сега се установи, че вчера един съндък липсва. Те там като ме стиха да съберат багажа в това. В Аралпак изкараха неколко и явно то не са го върнали. И 211-ка И-класа. Сега от тук много бързо, защото Джо Босио ме нервира и ме газира. Отивай, 12 часа трябва да идеш да взимаш пуканките. Викам, добре, там отивам с удоволствие, защото ми дават понякога да ям пуканки. Ама аз им носа вафли. И там човека говори немски. In on wir unterhalten uns auf Deutsch. Неговата майка е американка, баща му е немец. И той израснал в Германия до 11-12 годишна възраст, говори абсолютен перфектен немски. Едно дете, само както може да го научи. In der Schule. Und ich hab nicht in der Schule, ich bin bei Privatlehrer gewesen. Und ich hab's was gelernt. Сега от тук на лево, River Road. Аре бе, аре бе, бате, леле, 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 Шнайдер ли си ти? Еми Шнайдер си. Какво да очакваме от Шнайдер? Сега от коя линия сме? От десната или от левата? Добре, от левата. Ние оставаме в десната и изпреварваме от десна. Нема, защото Джо вика, 12 часа, нали си там, вика, разчитам на тебе. Вика, добре бе, добре. Ако не се мучна под некой мост да го отвора. Ето тук е 43 мили нагоре и надоле. Горе-долу. Ето тук да видим как ще идеме на Ирвин парк. Надясно. Товара е обемисно, е лек. Такива някакви драпери. Кво беше? Бе, шайсе. Абе, пердета някакви такива. Карам за някаква компания, които... И те са там на едно место, на Белмонт, свет да ти се завие. Да. И тия пукат на крайници и като се откачи някое колело, камионът е сравнително нов. Айде от тук яко през Дисплейн Ривър, след което през парка и след това излизаме на Къмберланд 171. Много интересно е, няма, часът е 9.07, няма трафик, народа, сутрешния трафик мина, народа е по работните си места и вижте, тук няма никой. Е, не никой, не, ама почти. Затишие пред буря. Църква.
това е евангелистка ли е, католическа ли е, по-скоро прилича на някоя ирландска. Този кръст там в дясно прилича на ирландски кръст. Сега ще прочетеме. Она е голяма. Аре, прочет, дай газ за другаз. О, това е католическа, бе, Поп Франсис. Тук е глобал. Католическа, католическа. Нещо пак съм се объркал. Познанията ми по теология не са изчерпателни. Ето, това са две от красивите сгради тук, които аз много харесвам, бе. Ето тази в дясно и тази в лява патио. Горе на Лоренс има още една и там беше, имаше стриптиз клуб. Беше кино и след това стана стриптиз клуб. Там го посещавахме преди 20 години да събираме материал. На Остин, Остин не ходете. Остин е лоша улица. Резиденшъл, ниски дървета, клони. По-натам са Китси и след Китси там е Централ и след Централ е Пете Кюшета, Ирвин парк, Монтроуз, не, Монтроуз глупост, Ирвин парк, я пак, Ирвин парк, Сисеро и Милоки, бре, Мунчев. Бавно развиващи се хора. И тази частушка в главата ми не излиза. Я Евгений, тъй Евгений. Я ни гений, тъй ни гений. Я говно и тъй говно. Я сказал тебе давно. Едно време доста частушки знаех. Имах един приятел Ангелов в казармата и той ме учеше на такива. Той беше там израсъл. В Съветском Съюзе. И той казваше така. Дедушка, старай гранатку нашел, быстренько, быстрый в обкоме пошел, дернул веревку, бросил в окно, дедушка старый, ему все равно. Дедушка старый нашел пулемет, больше в деревне никто не живет. Девушка Маша гранатку нашла, что это дядя, спросила она. Дерни колечко, дядя сказал, долго над поле сандалик летал. Нещо, не знам, главен съм, ама не знам какво трябва да ям. Ще измислим, освен фактора, който виси тук на стъклото и вече се е прегрял от парното, друго нищо не намирам. Ама така бих мушнал два бъргера от Wendy's, така. Ето ви Central, бам, пристигате в дясно, още е затворено. И отивате долу на Лутеран хоспитал, където да ви изследват как се казва, пикочно-половата система при доктор Фади Хабиб. Стейт. Той е обслужва ситито. Тия с буквичката М. Street Sanitation. Той е началника на тия явно. Къде чистат улиците и забират басурата. Е, от кога е затворено това? Няма отваряне, бе. Това правят му острови. Street и Sanitation, ти не си фактор. Аре, чао. Пристигнахме на Пете Кюшета. Забранен завой надясно. Обаче тук е много такъв неприятно. Не е перпендикулярен. Не е завой на 90 градуса. Е остър, под остър ъгъл. Трябва да се изнасяме. Далеко, далеко. Я не знаю, що так. То нещо проси, иска пара. Най-интересното ми е тук, като иде просят си с такова, как се казва, с телефони. Ти ако си просят,
За какво? Ти няма да имаш телефон, нямаш средства за телефон. Обаче те, тук има разни програми. Говермента се плайва, говермента дава пари, правителство. И кой се уреди оттам? При такива джънк сторове, такива Salvation Army, идат на стената с една масичка и почват да продават телефони с карти и така. Аре бе, узре това червено, най-после. Тук да не вземем екрана, крана. То сега трябва да се хумба, нумба да се изназажда. Гледаше ме оплашено, но не много. $9.99 пица, да не пропуснем Белмонт. Белмонт отиваме на изтока, а там има Белмонт ли беше, има един Макдоналдс и много си изкушавам. Гледайте го то, Мунчев. Въобще веселяци, нарояци. Тук трябва да спираш, защото в града не знаеш от всекъде тепнат разни камери. Възстанови ми се, как се казва това, чувството за миризма, не, как се казва, нюх е повече философски, да, изпуших една кутия и половина цигара вчера. Ето ви Сисеро! Сисереро! Днеска кучето се казва Джо Босио. И той пак ме ядосва и да видиме. Ама той благо ме ядосва. Той не се кара и не вика. Ами с такъв равноделен тон. Три четвърти или какъв е? 7-8, знам, че е неравноделен. И говори спокойно. Само вика, Майкъл, ти можеш ли да направиш това за мене? Ама това е много важен пикап, бе. Аз казвам, кой не е важен? Всичките са важни. Не, на този трябва да обърнеш внимание, защото ти си моя най-добър шофьор. Викам, Джо Босио, само ме лъжиш, потупване по рамото. Викам, обеща ми да ме водиш на руска баня. Той казва, не, сега руснаците са врагове. Викам, на кой бе? На всички, на цялото човечество. Викам, не, грешка си. Я, Евгений, тъй, Евгений. Айде бе, Белмонт, къде си бе? Добре, още има надолу да върва, да. Скул. Бре. Фух. Ето го Белмонт, бе. Ето го, бе. Я се мушнем в кръстовището, па ще ги чакаме. Ясно. Не, веднага, но почти. Тония по телевизията, бе. Вика, ей, вика. Аз сега ще дойда при тебе. Ама сега не мога, що ти е малко работа. Айде сега по добре познатата стара процедура. Тук леко намаляваме. 13.6 точно. Минаваме в най-вдясно. И преди моста пускаме в главниците. За да няма... Извинете, защо отворихте трейлера от неправилната страна. Човек трябва да има търпение. Имах една бивша моя съпруга, която казваше, търпение с спасение. Само че тя не се е спасила, като гледам. Минахме. Сега тук трябва да е тая компания, където трябва правя да деливеря. Само че хода от Белмонт,
Килдер ли е? Откъде е? Eastern Outlet. Eastern Accent. Еми да. Ето тук трябва да се набутам. И сега пак ще пееме назад, назад, моме калино, немой подир мене да одиш, че пред мене има тесни сокаци, ще вземеш всичките знаци. Затова трябва да заходиме, както казват германците, Вермюсен Майхен айне гросе шлинге. Това на немски значи трябва да направим едно голямо ласо, да се отделиме и... Две минути не мога да взема решение къде да завия. И тук сега ще видите гейтове, тесно, контейнери. Ако има още, защото те си вкарват нещата с контейнери. Бягайте всички в дясно, ако обичате. Седи там, братчеде, сега ще чакаш, защото съм голям. Вижте кой е тук. Добре дошли в тези мрачни дни. Затова ви даваме светлини с електричество от висини. Е, видяха и веднага, отдалече казвам, сезам, отвори се и вратата се отваря. Доковете тук са вътрешни, покрити. Е, там една дупчица, ако я виждате в ляво. И тук между контейнерите за буклуци, спит лимит 5 мили. Аде? Къде да правиш маневри тук? Много като идеш в ляво тук и правиш дъсен остър завой и с опашката на трейлера на толка, че му закачиш ламарините, ще има Eastern Western Accent. Ето тук е... Онзе палетес! I think Onze. Пара. Тази фирма нямат складови помещения, обаче тук са си взели част около линията. Това им е част от двора. В регулация и са си вземали контейнери такива късички. Под колко сигурно са 20? Няма и 20 фита. 10 фита. 3 метра. И готово за такова, бе. Направили са ги за склад. Сторич. И сега тук трябва да правим место на един друг, който вече е вътре и го разтварват. А аз трябва да чакам. И къде пак се набутваме? Възможно... Ама ще изманеврираме. Аз съм специалист от Сицилия. Мазохист. Паркирахме и изгасихме камиона, защото тук е затворен док. Само че камиона ми е много дълъг. Предния беше с... контейнер е този отсреща и вратата затворена, а сега не. Ще ме разтворят 11 палета на ваяна. Тежка е царската кола. Да. А сега от тук трябва да хода на Елстън 2550. Ама 12 часа е далече, сега е още 10 няма. Удовлетвориме желанието на господин Босна да направя пикап. LRI. Износ на пуканки, бе. Ето както се случва в приказките за добрите шофьори. Казваш сезам, отвори се, тя се отваря, ти не идваш на време и сезам пак се затваря. Е, отсреща, това е ново строителство, тук на Белмонт.
О, тук има хот дизайн аутлет. Аз викам ресторант, нещо ми да прилича. Тук може да си купиш възглавници, мебели. Можеш да си купиш всичко, но трябва преди всичко да си купиш къща или апартамент и чак тогава да го обзавеждаш. Когато имаш добра другарка в живота, тя взема всичко на гръб, научава се да харчи яко пари и накрая се трябва да си купува нещо. Не, там не трябва всичко да е направено. Парите си харчат за други неща. Не по предназначение. Преди харчех за храна, сега дори това удоволствие ми бе отнето. Ям на някакви диети, които... Аре бе, сега искате да ви влизам резко. Е, лоши хора, бре. А от тука тръгваме към Сталинград на източния фронт. След мен се образува опашка около 10 коли, но... О, Уендис! Как това ми взема местото? Как ми взема синта с местото? Така щех да мушне един Уендис. Пък защо ли не? Едва ли не? И ние носиме души, и ние сме гладни. Ами да. Сега ще мушнем едно Уендис, нещо отдавна. Това ми се щеше да направя. Любимо място за храна, което беше зачеркнато от моята жена и бех поставен на диета и не можах да издържа и колко, не знам, да издържа на националната анкета. Днеска нещо ме кара на Рима, ама не знам докъде ще я докарам. Вижте каква помпозна сграда е тук. Седиме си на топо Уендиса в Уендито. И си гледаме камиона тук, някой враг да не дойде да ни напраска някой тикет. О, хелоу! Ето сега си стоя на Елстън и си правя видеоклип за трафика по Елстън. Защото трябва да чакам, уния в 12 часа. Така, дойдохме и на Елстън, Гарет Попкорн. На заветното место за пуканки. Само че те и обедна почивка ли имат, стачка ли имат, нищо не знаеме. Сега ще ги видиме дали са capable да ме натварят. Те са излезли на почивка да пушат. Да. Само че тук как ще се влиза? Тук трудничко ще се влезе, но ние сме специалисти. Е, това е даунтаун. Отсреща новите небостъргачи. В ония с извитите линии, дето е точно напред. Десния, там карах от март ли беше, до юни карах вътрешно обзавеждане, такива врати, прозорци за шкафове, вътрешни такива обзавеждания. Lower Walker Drive, там не знам колко хора са ходили. Трябва да ги намеря аз тия видеоклипове да ги кача. United States of Mexico, тук ще си изтепат. Те обичат много да си свирят. Имам чувство, че се намирам в Турция.
Леле, какви са бавно развиващи се. Нема, има смяна нещо на караула. Ама като влеза и ще има назад, те да пропеят назад, моме Калина. Айде сега, вие ще чакате. Който иска да се бута в мене. Да, ело. Та как с Хондата се беше засилила, обаче изведнъж реши, че не съм по-голям от нея и... Еми чаках, ама то... Имаше едно време в училище, викат, ей, чрез нахалство към прогрес. Да и аз така. Изнахалствах. Наглец бе, дядо Мишо, наглец. Сега тук пратих на Джо Босил съобщение, че не мога да влеза в ярда. И сега ще направиме кратка дрямка. Ако... Не, аз не бих направил, защото съм много... психически превъзбуден. Има смяна на карула. Тук работят южните съседи от Гърция. Снежинки, Снежанка и 7-те джуджета работят тук. Аз трябва да чакам за първа врата. Така, е, това е хубава кола. Lexus. Едно време беше моята мечта 460, защото аз имах 400 Lexus. Обаче, изведнъж разцъфна любовта към Мерцедес Бенц отново и накупих Мерцедеси.